Кърсти Али във филма "Сценарият". Подяволите! Участват още Ерик Кристиан Олсън, Стейси Грант, Били! Питър Кокет, Брит Равин и други. Били! Били! Моля те, премести си колата. Трябва да ми платиш и наема. Били, трябва да си... Да си намеря работа, знам. Пиша много забавни неща, но никой не иска да ми плати. Не си единственият. Как върви при теб? Имам интервю за Olympic Pictures. Какво ще кажеш? Отлично. Да, но говоря сериозно за найма. Няма да те търпя повече. Трябват ми пари. Изглеждаш ми добре. Добър опит, но няма да стане. Мръдния. По-добре се облечи и ще вали. Да. Знаеш, че в Калифорния не вали. Съкровище е хубаво, червило си сложила. Искаш ли да го използваш? Да, една целувка с него да го опитам, скъпа. Хутърс ли работиш? Ей! За Бога! Госпожица Лангдън, как сте? Добре, а ти, Вив? Не съм виждал тази кола така. Не мисля, че някога е вдиган. Да, но заради този дъжд. Знаете ли какво да направите? Интересно ще е. Лошото време ли? Да, трябва да напишете сценарий за глобалното затопляне. Чудесна идея. Радвам се, че те видя. И аз също. Лек ден! Сценарий Джордж Бекерман. Режисьор Грейми Клифърд. Сценарият беше добър. Просто не правим точно този тип филми. Да, но Стив има записани няколко такива. Стив не ръководи студиото вече. Какво? От кога? Уволниха го снощи. Това е ужасно. Кой ще го замести? Лев Джордансън. Лев Джордансън не е ли в счетоводството или финансите или нещо от сорта? Твоят агент не ми е изпратил предишните ти работи. Искаш ли да ми разкажеш накратко? Разбира се. Добре, това е светът на Джина. Това е 1987? Да. Ужасна година. Тръгнах на детска градина, а брат ми се роди. Добре. Да. Това е графинята от Бруклин. Разбира се, с номинация за Оскар. Има постер в коридора. Да, ретро Холивуд. Обожавам го. Агентът ти спомена, че имаш и нещо ново? Да, така е. Чакам да ме впечатлиш. Добре. Значи, един ревностен католик от армията, който е бил добър войник, решава да поеме вината за убийство на шефа си. Извини ме. Съжалявам. Джинджер? Здравей. Добре съм. Малко заета. Знаеш ли, нямам повече лайка. Можеш ли да ми вземеш 1 килограм? Сухата кожа отново се появи. Добре, чудесно. Ще поръчам на някого да те чака. Благодаря, Джин. Ти си най-добрата. Чао. Моят козметик. Когато времето се сменя, така ми влияе на кожата. Напълно те разбирам. Добре, и така той получава доживотна присъда. После? Чакай, кой е това? Невинният войник. Католикът, ревностният католик. Ясно. Изминават 30 години. Той е пуснат от затвора. Вече е на около 60. Решава да свидетелства пред държавата. ФБР трябва да му осигури убежище до процеса. И така те прибират ревностния католик в еврейски приют за стари хора. Еврейски приют за стари хора? Не е ли малко обидно за тях? Ами, като казваш обидно, имаш предвид към евреите ли? Трудно ще се продаде това. Има и друг проблем. Героят ти е много стар.
Стига, Стейси, да не намекваш, че публиката ни не може да разбере някой по-стар герой. Имам предвид, все пак те имат родители и прародители, нали така? Да, но не мисля, че искат да ги виждат по филмите. Мостовете на Медисън се справи много добре. Запознай се с нашите, стана голям хит. Стейси, всеки от родителите там беше над 45. Трябва да доведем хората в салоните. Хора между 14 и 28. Младите, които гледат филмите много пъти, после си купуват DVD, играят видеоиграта и си купуват саундтрак. Добре тогава, вместо да го пращаме в старчески дом, нека го пратим в училище. Да, ние търсим точно проекти, насочени към училището. Но ги даваме на писателите, които са близо до тяхната възраст. Да, добре, виж какво, Стейси. С течение на възрастта не оглупяваме. Когато сме млади, сме глупави и след това ставаме по-зрели. Съжалявам, твоята идея не отговаря на нуждите ни. Но много ти благодаря, че дойде. Знаеш ли какво, Стейси? Ти не би познала хубавата идея, дори ако те удари в личицето. Няма да удостоя това с отговор. Да, но това е защото достоинството ти е истинско, колкото и гърдите ти. И съм на 24. Бърди? Ти ли си? Здравей, Стив. Да. Изпуснах си червилото преди малко. Чух лошата новина. Един от рисковете да ръководи студио. Днес те наемат, утре уволняват. Да. Какво стана с Андрея? И не я уволниха. Но се надявам, когато си намеря нова работа, тя да дойде с мен. Да. Ти как си? Аз ли? Много добре, благодаря ти. Добре, винаги съм харесвал твоите сценарии. Просто отдавна не съм чел нищо твое. Нали знаеш, понякога е трудно да минеш покрай стражите и да идеш до краля. Съжалявам. Може отново скоро да стана крал, някъде другаде. От твоите уста в Божиите уши. Благодаря. Радвам се, че се видяхме. Аз също. Успех. И на теб. Добър ден, PTA. Извинявайте, госпожице. Госпожице! Бърди, не съм те виждала от... Не може да влезеш там. Марти е... След малко ще ти звънна. Преди малко едно недоносено мажоретче оценяваше кариерата ми. Чао, Шерил. Какво още си ми приготвил, Марти, да говоря с бебета? Какво правят тези хора? Дава сценарии на децата ти още, щом се родят? Това ли беше? Да, и според ми стая Ангет, това беше. Да, чух. Тя ми се обади. Не беше много доволна. Знаеш ли колко трудно ти уредих тази среща? Моля те, кажи ми, че не е било от съжаление. Не. По дяволите, това е жалко. Всъщност, мислех, че това е най-добрият ми сценарий от 10 години насам. А тя се подигра с него. Тя е идиотка. Добре, Бърди, знаеш ли какво е? Това е първият ти сценарий от 3 години насам. Може да си поизостанала. Това студио прави 2 мои филма. Нещата се променят, хората се сменят, новите не познават работата. Имам номинация за Оскар. От преди повече от 20 години. Според слуховете... Какви слухове? Не, изобщо не е така. Не ми се прави, че е така, защото знаеш, че не е. И аз и ти знаем, че не е, защото съм казала истината в очите на някого. Заради възрастовата дискриминация. Обаче не си единствена, ясно ли е? И аз се мъча да запазя работата си. Марти, ти си основал тази агенция. Обясни го на тези бебета, които са ме обкръжили, като акули. Какво мога да направя аз тогава? Трябва ли да направя толкова компромиси, за да мога да работя? Не, знаеш ли какво? Следващия път, когато изброяваш филмите си, кажи само тези след 1990. Обаче... Трябва ми работа. Така че ще се справя. Ще се престоря на послушен писател, а ти бъди добър агент и ми уреди няколко срещи. Обаче с хора над 12, ако имат такива, законни срещи. Добре. Добре. Чао.
Добре, ще направя съвсем леки корекции около брадичката и краищата на ушите. Добре. Нали няма да се забелязват много? Не, те са по краищата. Добре. Ето така. А? Все едно е прорязано от ухо до ухо. Това е просто графиката, не се притеснявайте. Добре. И щом лицето бъде повдигнато от черепа... Момент, извинете. Щом лицето бъде повдигнато от черепа ли? Ами да, момент, ето тук. Боже Господи, да не би да откъснахте лицето ми. Не. Така кожата е повдигната достатъчно, за да постигнем желания вид. Който е все едно, тък му си видял призрак. Не. Ще изглеждате леко оплашена няколко седмици, но след това няма да има бръчки. Спокойно, правил съм хиляди такива. Ще изглеждате чудесно. Добре. Ще използвам тоалетната за малко. Може ли? Разбира се, по коридора надолу, първата вдясно. Ще взема това с мен в случай, че нещо стане в тоалетната. Радвам се, че дойде, сестрички. И аз. Това е едно от малкото места, където не съм най-възрастната. Бърди! Радвам се да те видя. Здравей, Глория. Изглеждаш отлично. Виждаш ли, затова я обичам. Какво ще пиеш? Момент. Нищо спиртно. Ще пия малко червено вино. Добре, сега идвам. Как е работата? Заета ли си? Питър, на купон сме. Няма смисъл да говорим за работа. Като казах работа, Питър! искам да ти напомня да ми изпратиш фактурите и касовите бележки, за да изчисля твоите данъци. Тази година няма да ти е никак трудно, защото всичките ми доходи ще се съберат на куп в джоба ти. Лоша година, а? Кажи речи. Бърди, знаеш ли, трябва да започнеш да гледаш напред. Към смъртта ли? Не, разбира се. Знаеш какво имам предвид. Да, знам какво имаш предвид, понеже си много сериозен. Бърди, Пит. опитвам се. Някой ме излага, че тук имало купон. Вижте кой е тук, Джейсън. Господи, Хайде бързо, елате. ще ме прегърнеш ли? Майка ми си е загубила ума. Още не съм си свалил якето. Здрасти, добре Я дошли. гледай ти. Племенникът ми ме спаси. Изглеждаш чудесно. Здрасти, татко. Здравей, сине. Това е Леля Бърди. Лело Бърди, това е Клоуи. Здравей, как си? Приятно ми е. Да. Благодаря, че ни каза очевидното. Как е работата? Добре, продавам по 15 на месец. Предимно скъпи. 7 серия, 5 серия. Миналата седмица спечелих класацията по продажби. Кой би предположил? Моят племенник е роден търговец. Като стана дума за това, трябва да ми дадеш да те освободя от този буклук и да ти купим чисто ново БМВ. Сигурно ще ми отива на имиджа едно ново БМВ. Трябва ти на лизинг? Трябва ми заем. Ще видя какво мога да направя. Като стана дума за това, искаш ли да видиш новите ми визитки? Разбира се. Готова ли си? Хубави са. Джейсън Кругър? Какво? Не е ли достатъчно добра нашата фамилия? Продавачите на коли използват псевдоними. За да можете да се прикриете от мафията ли? Взех го от любимия ми филм като малък. Кошмарът на Елм Стрит. Да, сетих се. Главният герой беше Фреди Кругър. Фреди. Хората го обожават. Ясно. Бих си отрязал единия крак, за да съм в твоя бизнес. Не дай за сега. Това е трудна работа. Ако всеки можеше да я върши, всички щяха да са някакви писатели. Хайде, всичко е еднакво. Продаваш коли, продаваш филми. Трябва само да убедиш клиента. Няма да споря тук. Затова хората купуват тези джипове, защото не искат да закъсат толкова лесно някъде. Знаеш ли, трябва да помислиш за това. Заемат отлична пазарна позиция в сравнение с малките стари коли. Обичаш да слушаш музика, нали? Да. Не слушаш касети. Не гледаш филмите на касети. Ето го, следващото поколение е безопасност. Имат милион въздушни възглавници, както и кислород. Да, не се бях замисляла за това. А колко горят? Добър въпрос. Момент да вдигна за малко. Кругаре. Здрасти, Сал, как си? Не, люкът е напълно по желание. Шегуваш ли се? Жена ти може да роди близнаци и пак ще има място за цял оркестър. Вечерята ще е готова след 5 минути. Да, идвам. Добре, приятел. Няма нищо по-секси от малка жена в голяма кола. Добре, слушай, ще ти дам визитка. Ела в автокъщата, няма да те притискам, просто ела и я виж. Чудесно, благодаря. Беше ми приятно. Телефонът ти винаги звъни, когато трябва. Значи, Сам си говорех. прелест.
Онова бебе Стейси ми каза, че Стив бил уволнен. Да, но сега може да отиде в Монолит. И обещал да те вземе със себе си. Да, откъде знаеш? Винаги сте били заедно. Всъщност, аз съм стара и разсеяна. Вече не съм добър член на обществото. Изобщо не е честно. Твоите филми са вдъхновявали хора като мен. Андрея, дано никой в този град не те чуе. Просто ме е яд. Ти трябва да си ръководител, а не идиотки като Стейси Херсковиц. И аз бих искала. Стивен бе обещал да ме повиши преди година, но така и не стана. Сега, ако отидем в Монолит, ще започна от нулата. Не, когато отидете в Монолит, трябва да бъдеш твърда. Трябва да кажеш, адски съм ядосан и няма да търпя това. Един човек вече го каза. Да, и така спечели Оскар. Въпреки, че вече беше мъртъв. Защо нямаш деца? Защото ми изгоряха яйчниците. Висят на задното стъкло. А и освен това, ти трябва един от онези, които изхвърлят сперма. Как се казваха, мъже? Защо не си осиновиш? Дете ли? Божечко, не, но мога да осиновя възрастен. Бих осиновила теб. Ще съм много щедра и нямаше да мога да те проваля през първите ти 7 години. Имаш страхотна коса. Казваш го от съчувствие. Не, много е красива. Просто си прося комплименти. На това парти, на онова парти. Кожата му беше нетипично мека за човек на тези години, а очите му дълбоки и тъжни. Той посегна към чашата и я разклати в ръката си, споделяйки топлината на слънцето и земния аромат на любимото си питие. Какво? Я стига. Въпроси до тук. Някой? Има ли въпроси? Някой? Така, ако никой няма въпрос... Аз имам въпрос. Да? На колко е бил Ернест Хемингуей, когато е написал "С Богом на оръжията"? Не очаквах точно такъв въпрос, но... Случайно знам, бил е на 30. Откъде знаете? Ами да видим... Да, имам докторска степен по английска литература и преподавам в Йел. Добра реклама. Извинете, а вие сте... Аз съм Бърди Лангдън. А вие сте авторът Рей Макдиер. Сценаристът Бърди Лангдън. Да, Познавам вашата работа. да. Имам предвид, писала съм. Не съм писала нещо от ранга на "С Богом на оръжията". Не съм писала нищо такова. Аз писах някакви боклуци. Имам предвид не точно боклуци, но все пак съжалявам, че ви прекъснах. Тръгвам си вече. Къде отивате, Бърди Лангдън? Имам важна среща с чичо си Джак. Да, познавам много добре господин Даниелс. Ще му предам поздрави и ще открадна тази ваша книга. Аз ще я платя. Здрасти, Бърди Марти. Имаш сигурна среща. Обади се на Шерил да ти каже. Looking out the window, I see la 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 somebody I don't know. I've been waiting so long, singing la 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 for this moment to arrive. Oh, and I'm still here. Yeah, I'm still here. I'm coming loud and clear. Yeah, I'm still here. Моите филми са мои деца. Имам 26 бебета. Ето тук. Чудесно. Повечето от тях бяха заснети веднага. Постоянно търся нови писатели. Това е добре. Откъде да започнем? Това е третият от трилогията филми за обезглавители. Моля? Обезглавители? Писали ли сте филми за жени обезглавители? Не съм писала. Вижте, за мъже обезглавители може. Падам си под тях. Извинете. Госпожице! Госпожице!
Същата жена беше, так му профуча край мен. Не може да влизате тук. Филми за обезглавители, Марти? До там ли трябва да падна? Ти не си Марти? Как така? Къде подяволите, Марти? Нова Гвинея, на филмовия фестивал. В Нова Гвинея има филмов фестивал? Не знаех, че и ток даже имат. Простете, Бърди Лангдън. Ричард Флейс. Защо сте в офиса на Марти? Това вече е моят офис. Разделихме си клиентите на Марти. Аз получих и вас. Поласкана съм, но ако нямате нищо против, аз предпочитам Марти. Той ми е агент вече 15 години. Марти вече не работи. Как така не работи? Това да не ви е някакъв електроуред? Нещата се променят. Той имаше добра кариера, както и вие. Значи и аз вече не работя. Такъв е животът. Това е неговият цикъл. Един умира, друг се ражда. Цар Лъв. Добър цитат. И аз имам един. Не можете да изядете портокала и да хвърлите обелката на улицата. Знаете ли откъде е? Някоя реклама. Почти. От една пиеса на име Смъртта на търговския пътник. Чувал съм но не съм я гледал. Да не е на ранния Дъстин Хофман. Ричард, ако пикаеш както ръсиш глупости, ще опръскаш всичко. Нека да не се обиждаме, става ли? Възрастта не е порок. Целият живот е пред теб. Разбрахте. Добре. Защо го направи? Заради всички над 40. Знаете ли, много ми е трудно, но наистина я обичам. Много. Обаче, откакто махнаха мозъчни и тумор, не мога да говоря с нея. Когато съм край нея, ми се заплита езика. Една дума не мога да кажа. Не мога да съм като теб. Най-добрият с дамите. Обади се по телефона. Аз ще ти казвам какво да й казваш. Тя ще се влюби в теб и няма да разбере, че моите думи са я оплели. Чудесно. Как не се сетих? Защото Сирено дю Бержерак се сети вече. Да, отговорът е да. Абсолютно. Поласкан съм. Но защо аз? Защото си сладък на 25 си и можеш да свалиш и монахиня. Добре, това е така, но никой не ме познава. Как ще прага? Така. Ето твоят билет. Баща и син? Не съм е чувал. Но си гледал Крамър срещу Крамър. Не. Не, Защо ядем тук? Не е ли малко мизерно? защото исках да се махна от важните клечки в работата. Освен това и аз съм бедна. И така, Крамър срещу Крамър е един от най-добрите сценарии, писани някога. Аз си позволих само да сменя името на героите и заглавието. Така, бащи и синове, вече не е на Робърт Бентън. Бог да ми е на помощ. Сега е на Джейсън Кругър. Това съм аз. Това е хубаво. Значи планът е да изпратим този сценарий от твое име на госпожица Стейси, а това е нещо, което ти си писал. А какво ще стане, ако госпожица Стейси разпозна историята? Няма. Тя има вкус за филми като теб. Сигурен съм, че това звучи снисходително. Ами ако Стейси се обади на агентът и пита за мен? Повярвай ми, ако това студио се интересува от теб, Ричард Флейс ще те гони до дупка, за да те заведе при тях. Добре, какво да правя, ако този Ричард Флейс ми се обади? Няма да вдигаш. Накарай го да се помъчи малко. Така ще станеш по-ценен. Добре, а след това? След това, като прочитат брилянтният ти сценарий, ще го одобрят, защото е отличен. Те не купуват лоши неща. Стейси ще ти се обади, за да може да чуе дали имаш и други идеи за филми. Добре, обаче аз нямам. Знам, аз имам. Затова водим целият този разговор. Добре, внимавай. Стига, Казанова. Не, страхотно е. Значи, продаваме сценария. Аз ще го напиша и ще сложа твоето име отгоре. Ти какво печелиш? Отмъщение Отмъщение? и пари. Ще делим поравно. 70 на 30. Само 30% ли искаш? Забавен си. Добре, значи. Бърди Лангдън. Здравей, Рей. Познаме. Как си? Добре, а ти? Добре съм, добре. Това е племенницата ми, Моли. Да, това е племенницата му Моли. А това е племенникът ми, Джейсън.
Племенника ти? Как е чичо ти? Моя чичо? Джак? Той ли? Той е много добре. Праща ти поздрави. Моли ми прочете всичките холивудски новини. Сигурна съм. Така е, наистина. Нещо против да седнем при вас? Разбира се, че не. Знаеш ли, тък му си тръгвахме, защото ще се срещаме за един сценарий. Обаче, знаеш ли, защо не седнете на нашите места? Тук е пренаселено. Рей, радвам се, че се видяхме. И аз се радвам. Благодаря, Джейсън. Ама аз... Добре, радвам се, че се запознахме. Ти си страхотна племеница. Да. Довиждане. Джейсън. Май ще седнем тук. Добре, дай отначало. Пич е 50 годишен моден дизайнер и е била най-добрата в града. И между другото, тя има повече талант в котрето си, отколкото всички останали в цялата си глава. Както и да е, тя не може да си намери работа заради възрастта си и затова намира едно умно, красиво и сексапилно, тъмнокожо момиче от гетото, за да изложи идеите си. Тоест, точно като теб. Наистина ли, Джейсън? Господи! Така, както и да е. Пиши за това, което познаваш. Това е моето мото. Много умно от твоя страна да говориш за мода, а не за Холивуд. Наистина няма смисъл да режеш клона, на който стоиш. Този клон се счупи преди години, Джейсън. Значи ти си възрастната модна дизайнерка, а аз трябва да съм младата, привлекателна тъмнокожа жена от гетото. Ура! Имам въпрос. Да, Кой беше този тапанар в кафето? не знам. Някакъв тип, който дори не познавам. Някакъв тип, който не познаваш? Не. Значи не го познаваш? Не го познавам. Само се поздравяваме и това е. Защо толкова бързаше да се махнем? Не е вярно. Бързаше? Не е така. Буквално се изниза. Не съм се изнизала. Тръгвахме си. Наистина ли? Да. Защо се изчерви? Стига. Той беше с племенницата си. Знам, биваше си я. Да, така е. Какво? Какво? Нищо? Какво? Обичаш ли го? Какво? Искаш ли да го целунеш? Не искам да го целувам. Много искаш да го целунеш. Искам да те зашлевя. Здрасти. Джейсън Кругър, писател. Имам среща с Стейси Херсковиц. Добре, секунда. Добре. Така. Трябва да сидите тук вдясно, после следвайте стрелките нататък. Добре, чудесно. Благодаря. Приятен ден. И на вас. Може ли да седна тук? Разбира се, разполагайте се. И така, Джейсън, Ричард тръби за теб. Ричард. Агентът ти. О, да, моят агент. Разбира се, да. Не, той е страхотен, нали? Господи, да, много го уважавам. Всички сме така. Съжалявам за това. Напоследък съм много зает и обикновено го оставям на вибрация, но много се възбуждам. Съжалявам за това. Съжалявам, наистина. Информацията ми идва в повече. Джейсън Кругър, къде се крихте до сега? Баща и син е чудесно произведение. Благодаря ви. Имам предвид, има работа по него, но достигна до сърцето ми. Това наистина е вярно. За съжаление, майка ми си отиде, когато бях на 6 години. Много тъжно. Нищо чудно, че героите ви са толкова дълбоки. Мога да пиша само от личен опит, нали знаете? Иначе все едно лъжа. Да. Ще ми се повечето писатели да бяха така. За съжаление, баща и син не е подходяща за нас. Бащата е много стара, синът много млад. Нашите зрители няма да могат да го разберат, но ако имате някакви други идеи, цялата съм вслух. Стейси, знаете ли колко деца на нашата възраст идват от разбити домове? Не знам. Само помисли. Ами твоите приятели, твоите колеги. Предполагам, доста. Ами ти? Разводите при браковете, сключени точно след войната, е над 50%. 50%. Ние сме децата от тези бракове. Това значи, че половината от нас са преживели точно това. Половината? Ако искаш да говорим за зрителите, Стейси, аз и ти сме тези зрители. Ало? Здрасти, Бърди, Джейсън е. Какво правиш? Трябваше да ми се обадиш след срещата. Да, бях малко зает. Какво искаш да кажеш? И защо шепнеш? Къде си?
В апартамента на Стейси. Изобщо не искам да питам защо. Направихме сделка. Продаде ли идеята? Не можах да продам новата идея. Продадох сценария. Кой сценарий? Баща и син. Не е ли страхотно? Господи! Не, Джейсън, не е страхотно. Какво искаш да кажеш? Какво има? Защо по дяволите го направи? Какво искаш да кажеш? Мислех, че ще се зарадваш. Какво? Джейсън, този сценарий е 1:1, Крамър срещу Крамър. Не можеш да го продадеш. Той вече е продаден, сниман и излъчван. Майка ми е. И беше голям хит. Нали си гледал филма, умнико? Да, гледал съм го, но просто... Нали правят ремейк понекога? Правят ремейк на нещо. На това няма да гледат като на ремейк. Ще кажа, че е кражба. Студията не толерират плагиатството. Случайно да си чувал думата фирмено дело? Добре. Какво да направим? Ние? Какво да правим ли? Ние! Боже, Бърди! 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 Господи! Стейси, Стейси, Стейси. Добро утро, Стейси. Ричард? Джейсън, здравей! Здравей! Неловко ми е. Да, Джейсън Кругър от плът и кръв. Добре. Трябва да отговаряш на обажданията си, приятел. Започнах да се безпокоя. Не знаех дали наистина съществуваш. Съществувам, ето ме. Успяхме ли да се представим добре в студиото? Какво стана? Мисля, че се справихме много добре. Знаех си. Аз бях там. Ти дойде след мен и ме помолиха да прочета сценария ти, както на всички останали. Твоят е убийствен. Благодаря. Много благодаря. Имаш ли едно копие за мен? Нали току-що каза, че си го чел? Да, не, прочетох го. Да, разбира се, че го четох, но моят асистент го загуби по невнимание. Изхвърли го. Както и да е, телефонът ми се скъса да звъни, защото всяко студио иска да те види. Само ми кажи къде да отида. Харесваш ли Лейкърс? Дали харесвам Лейкърс? Обожавам ги. Когато падат, не мога да спя. Какво е това? Имам билети за утре вечер до терена. Какво ще кажеш? Какво да кажа? Шегуваш ли се? Там съм. Браво! За това става дума. Да, ето, дръж ги за малко. Слушай, преговарям за теб с Olympic Pictures. И ще ти кажа още сега, ако не се съгласят, ще продам твой сценарий другаде. Обаче знаеш ли какво? Сценарият вече е продаден. Какво казваш? Олимпик не могат да го имат. Вече го продадох на друго студио. Шегуваш се, нали? Не. Кое? Кое ли? Това е добър въпрос. Работата е там, че не мога да ти кажа, защото е част от сделката. Част от договора. По дяволите! Но исках да поговоря с теб за това, защото някой трябва да опере пешкира вместо мен пред Стейси. По дяволите! Ако не искаш, мога да си намеря друг агент. Ако не си съгласен... Чакай, приятел. За теб съм, ясно ли? Заедно сме. Добре, става. Знаех си, че мога да разчитам на теб. Знаеш ли, ти си търговец. Нали така? Да? Когато имаш нещо, което те искат и не могат да го имат, са готови да купят каквото им предложиш. Имаш ли какво да предложиш? Приятел? Приятел. Стефани, бедното, тъмнокожа момиче от гетото, е на подиума и приема наградата за моден дизайнер на годината. Стигаме до големия финал. Стефани е пред вратата на Барбара и дава наградата на истинския й притежател. Човекът, който е направил роклята. Човек, който поради възрастовата дискриминация е трябвало да се крие зад една по-млада жена. Барбара е развълнувана. Едва говори. Край. Точка. Какво мислите? Беше страхотно. Просто нямам думи. Кълна се лев, дъхът ми спря. Рядко се случва някой да разсмее и разплаче публиката едновременно. Да, точно така. Много ми хареса как тази умна жена изигра така онези идиоти, които я бяха отхвърлили. Не съм изненадана, Джейсън. Това е следващият хит. Мисля официално да го закупя като президент на студиото. Наистина ли? Само с една промяна. Слушам те, Лев. 50 е малко прекалено за главна героиня. Трябва да бъде на не повече от 35. Да, определено да. Да, обаче става дума за възрастовата дискриминация. Добре, да я сложим в инвалидна количка.
Тя е парализирана. 25 годишен инвалид в инвалидна количка. Да. Ето защо Стейси е брилянтна. Лев. Джейсън? Да, страхотно е. Страхотно. Разбира се, страхотно е. В моя сценарий 25 годишен инвалид? Да. Тези идиоти не спират да държат на своето. Знам, но реших, че ще направиш изключение. Не мога. Искам гърдите на главната героиня да са увиснали. Искаш ли още ядки за соса? Да, с удоволствие. Имаш ли още нещо, което бих могъл да им пробутам? Да. Не, имам, но не за тях. Защо? Те искат да работят с мен. Не ми пука. Майнете им. Това беше. Защо? Защото така искам. Много ти благодаря. Ричард е страхотен, между другото. Снощи бяхме на мача на Лейкърс. Стояхме до терена. Познай с кого ме запозна? С Джак. И така, мотая се с Джак. Излизахме, ходихме във вип-зоната, в съблекалнята. Видях играчите. Обичам го. Радвам се, че си прекарал добре. Сега трябва да го разкараш. Какво каза? Трябва да го разкараш. Защо? Защото ме разкара мен и е време да му отмъстя. Сигурен съм, че не е било нарочно. А и той има билети за Лейкърс до терена. Съжалявам. Забавлявам се. Чакай, кой ще ми бъде агент? Един човек, който също беше прецакан. Нещо май ми се губи, не си спомням да сме се срещали. Да, ами беше на един от онези семинари, където има прекалено много хора. Както и да е, няма значение. Ти си звезда. Звезда? Без много усилия успях да ти уредя среща с новите шефове в студио Монолит. Монолит са много добри. Виж, Марти, искам да те питам нещо. Имаш ли билети за Лейкърс? До терена, имаш ли? Разбира се. Супер. В хола си. Шегуваш се, нали? Не, значи нямаш. Няма значение. Стигаме до големия финал. Стефани е пред вратата на Барбара и дава наградата на истински притежател. Човекът, който е направил роклята. Човек, който поради възрастовата дискриминация е трябвало да се крие зад една по-млада жена. Барбара е развълнувана. Едва говори. Край. Какво мислите? Това е наистина великолепно. Благодаря. Напомня ми на всичко за Ева. Не мислиш ли? Да. Само, че твоята история е по-добра. Харесва ми, че смяташ главната героиня за стара на 50 години. Това е характерно за нашето време. И всъщност това е дискриминацията на поколенията. Да, Леля би е много объркана точно сега. Нищо. Щях да ви разкажа интересна история за семейството си. Няма значение. Добре, виж. Искам да те попитам. Само формално, защото иначе могат да ме уволнят. А току-що ме назначиха. Честито. Имаш ли още нещо, което да прочета? Разбира се. Благодаря. Действа освежаващо. Рядко попадам на истории с дълбоки герои и сериозни теми. Обожавам ги. Радвам се, че ги харесваш. Здравейте, имате ли всичко за Ева? Да, с Бети Дейвис, нали? Да. Добър избор. Да, добре. Имате ли го? Кой ще участваше? Не знам. Да. Ан Бакстър. Ан Бакстър. Секцията за класики. Там отзад ли? По-нататък. Кой рафт? Червения, там отзад. Гладен ли си, Мей? Аз умирам от глад. Сирене. Бърди, Андрея, много се радвам. Няма да повярваш. Стивън получи работата в Монолит. Ще ме вземе със себе си и ме повиши. Държах на своето, както ми каза, и сега вече съм ръководител. Нямам търпение да те вземем. Стивън ти е голям фен. Дължа всичко на теб. Отново си в играта. По дяволите. Обади ми се. Джейсъне, ако искате да ми предложите голяма сделка, обадете се на агента ми. Иначе оставете съобщение. Джейсън, Парти ли имаме тук? Боже мой! записал си възможно най-идиотското съобщение на секретаря. Къде ходиш?
Мъчи се да продам нашия филм. И? Трябваше да мина през 5 момичета от бизнеса. В буквалния смисъл. Да, не искам подробности. И за съжаление, никой не иска да прави филм за стара жена. Боже Господи, знаех си, че така ще стане. С едно изключение. Лело Бърди, продадох филма ти. Да му се не види. Поне се направи на щастлива. На кого го продаде? На едно прелесно създание в Монолит. Андрея. А Андрея? Господи, в теб ли е сценария? Къде е стария сценарий? Тя го поиска, дадох и баща и син. Господи, аз живея в ада. Какво искаш? Обясни ми какво става. Мислех, че ще се зарадваш, нали това беше целта? Тя не е някоя глупава лигла като Стейси. Това е Андрея, тя е умно момиче. До втора страница ще разбере, че това е Крамър срещу Крамър. Дай ми телефона. Познаваш ли я? Дай ми телефона. Какво знаеш за нея? Чакай, искам да те питам нещо. Имам план, чакай. Сядай, напиши 10 страници, ще ги занеса на Андрея, тя ще се влюби в тях и ще забрави за другия сценарий. Всичко ще се нареди и аз няма да съм идиот. Правилно, ти си умникът. Дай телефона. Махай се. Благодаря. Довиждане. Довиждане. Много ти благодаря. Само да ти кажа, че трябва да върнем БМВ-то, защото напуснах работа. Какво си напуснал? Какво? Господи, ти си по-глупав, отколкото мислех. Само така, приятел. Нямам време за това. Забравих си ключовете. Вън! И това тук. Вън от тук! Изчезвай! Бърди! Здравейте, госпожица вице-президент продукция и развитие. Благодаря. Много ти благодаря. Честито. Много ти благодаря. Чудесни са. Значи, това е офисът ти. Да, добре изглежда, нали? Впечатлена съм. Благодаря. Всичко това дължа на теб. Мислим веднага да те вземем при нас. Радвам се, че съм тук в момента, защото искам да обсъдим нещо. И аз имам среща с Стив, но бързо ще ти кажа. Вече имам нов проект. Това е история за жена, писана от мъж. Можеш ли да повярваш? Изобщо не е известен, но имам добро предчувствие. Мисля, че не съм сгрешила. Още не съм намерила време да прочета сценария, но той е толкова търсен, че трябваше да го хвана преди някой да ме изпревари. Да, разбира се, че е трябвало. Така е, просто обожавам историята му. Така ли? Да, той толкова разгорещено я разказваше и... Освен това, е много, много секси. Много. Да. Това там не е ли Джордж Клуни? Шегуваш ли се? А, не. Роузи О'Донал. Сторило ми се. Няма да те губя времето повече. Радвам се, че се видяхме и още веднъж честито. Благодаря, можем да обядваме заедно и да поговорим. Исках само да те поздравя и да ти дам тези цветя. Сигурна ли си? Честна скаутска. Благодаря ти за цветята. До скоро. Бърди, Питере, няма да повярваш. Джейсън напусна работата си в БМВ, за да стане сценарист. Още не мога да повярвам. Искам да налееш малко разум на това дете. Обади ми се. Добро утро! Изглеждаш отлично. Млъквай. Тези 10 страници май те измориха, а? Сигурно са брилянтни. Не съм писала. Моля? Да, реших, че ако седна и надраскам няколко страници и ги дам на Андрея, тя ще се влюби в тях и ще забрави за сценария и всички ще са доволни. Да, такъв бе планът. Не стана. Разбираш ли? Стоях цяла нощ. Не ми пукаше изобщо. Това ли наричат липса на вдъхновение? Не, това наричат липса на морал. Случва се, когато съвестта ти те спира да прецакаш свой приятел. Не съм ги изпила. Да не мислиш, че ще стоя и ще изпия това? Излях ги в мивката, за да не ги изпия. Поне не замърсявам. Добре. И между другото, радвам се, че си казал на баща си, че си напуснал работа. Много добра идея. Знаеш ли, баща ми ще се радва, когато види ето това. Цитирам.
Пълният непознат Джейсън Кругър продаде своя сценарий «Фалш» на новото ръководство в Монолит Студио. Проектът е одобрен от изпълнителния ръководител Андрея Дейвис. Какво? Ама, че хубава снимка, супер. Знаеш ли какво значи това? Че съм най-добрият млад сценарист. Тези страници ми трябват, Лелюби. Не ме наричай Лелю. Звучи все едно съм лесбийка. Какво? И значи, че трябва да напиша това. Принудена съм да го напиша и то бързо, защото вече е обявено официално. Така е. А сега ми е трудно да пиша. Казах ти, цяла нощ се мъча да напиша нещо и не успях. Ще успееш. Как може да се пише в хаоса на тази къща, в цялата бъркотия и безредие и шум? Шумно е. Кой може да пише в една толкова шумна къща? Джейсън, аз съм. Вече се възстанових от нервните изблици и реших да се махна от града и да попиша малко. Ще ти се обадя, когато имам нещо готово. Ехо! Ехо! Извинете, трябва ми къща за уикенда. Писател, актьор, самоубиец. Да, не. Може би. Трябва ми някаква къща тиха и отдалечена. Добре, имам Бляскавата или Куджо, и двете са свободни. Стивън Кинг ли е писал там? Не. Бляскавата. Добре. Започваме от начало. Добре. Вътре в един склад, рано сутрин, начало. Вътре в един склад, утро в един стар склад за дрехи. Мислиш ли, че е утро? Вече 3 пъти го каза. Скапано утро. Много съм гладна. Умирам от глад. Така няма да стане. Страхотно. Кафе. Горчица. Кетчуп. За Бога. Ура! Бърди. Рей? Да, аз съм. За Бога, какво правиш, Рей? Следиш ли ме? От Лос-Анджелис? Не съм. Какво по дяволите правиш тук? Изкара ми ангелите. Съжалявам, бях гладен. Тук ли си отседнал? Да, така е. От известно време съм тук. Защо заключват хладилниците? Намерих само едни бисквити. Да се опитаме да обединим усилия. Какво е това? Въстъчено масло? Да. Човече. Такова беше винаги менюто за нощната закуска с децата ми. И деца ли имаш? Да, син и дъщеря. И племенница? Да, дъщеря на брат ми.
Това наистина ли беше племенницата Да. ти? Така ли? Да. Съжалявам. Няма нищо. Беше очарователна. Знам. А твоя племенник? Моят любовник. Така си мислех. Вие в Холивуд всички сте еднакви. Син е на брат ми. А къде е госпожата Умаяла, този отличен писател? Последната ми жена ме напусна преди 6 години. Последната? Да. 3 брака, 3 развода, 2 деца, 1 разбито сърце. Чие? Моето. Втората ми жена, майката на децата. Все се чудя как мога да стана хем писател, хем майка, хем съпруга, без да страдам по цял ден за изкуството си. По цял ден. Можеш да имаш кариера и семейство, аз имах. Да, при теб се е получило. Добра ирония. Харесвам книгата ти. Аз я мразя. Не е вярно. Омръзнала ми е. Има добри критики. Знам. Сигурно ще стане бестселър. Много е депресираща. Пише глупости, те се харесват. После пише още, като една безкрайна поредица глупости. Ще ми се да напиша нещо, с което да съм горд. Ти над какво работиш? Над една пиеса. И? Знаеш ли какво? Много си мил за един преследвач. Благодаря. Сладък си и си забавен. Мога да се променя, ако ти преча. Ако излезем на вечер и си прекараме добре, може да се получи. И това би било лошо. Да, не така е. Получаването води до секс. Сексът води до още секса, той води до опознаване на другия. Ще се опознаем ли след толкова секс? Ще свърши зле. Ами ако ми се обадиш, а аз не ти се обадя? Или пък по-лошо, ако ти не ми се обадиш и се побъркам и дойда у вас и започна да ровя из буклука ти. Ако сложа захар в резервуара и ще свършим с разбити сърца и ограничителни заповеди. Не ни трябва това. Не, това би било лошо. Точно. Добре, радвам се, че сме съгласни. Хайде, радвам се, че се видяхме. Лека нощ. Казаха ли ти за твоята къща? Какво? Казват, че няколко жени са се настанили там, но след това не са излезли повече. Харесва ми как направи пауза насред изречението. Добре се получи. Исках да вложа повече опасности и съспенс. Улови ли ги? Да и не. Трябва да се залавям за работа. Добре. До скоро. Да. Лека нощ, Бърди Лангдън. В случай, че преживееш нощта и се измъкнеш без да те видя, беше ми приятно и пауза за драматичен ефект. Ще се радвам да те видя отново. Аз съм в отнесени от вихъра и ще съм тук цяло лято. Рей. Джейсън, приготвила съм ти няколко превъзходни страници за Андрея. Джейсън, тези страници са невероятни. Радвам се, че ти харесват. Бях доста притеснен всъщност. Затова ти ги донесох лично. Харесва ми как Стефани, момичето от гетото, успява да се измъква от всяка ситуация. Също и това как мъжете в модата си падат по нея, а и някои от жените. Звучи смело. Благодаря. Имам и други идеи.
Нямам търпение. Междувременно, добре дошъл във филмовия бизнес. Благодаря. Много ти благодаря. Трябва да занеса нещо на тон режисьора. Искаш ли да дойдеш? Разбира се. Хубавите филми винаги са ме разтапили, затова исках да стана част от правенето им. Не съм работила само това, имам диплома за учител. Обожавам да преподавам на деца. Знам, децата са страхотни. Те са нашето бъдеще. Когато бях малък, дядо ми ме научи на теорията за щастието. Наричаше я голямата четворка. Това са парите, кариерата, любовта и здравето. Ако нямаш нито едно от тях, не се безпокой от дъното, пътят е само нагоре. Ако имаш само едно, дано това да е здравето. Ако обаче имаш 2 или 3 от тях, животът ти е хубав. Знаем, че имаш пари, но как си със здравето? Отлично. С кариерата? Не беше много добре, но след теб вече отново е. Благодаря, поласкан съм. Броим това за половин точка. А как си с любовта? Тя е зле. Така ли? Защо? Защо? Защо ли ти го казах? Защото ми имаш доверие. 2,5 точки. Не е зле, имаш хубав живот. Много интересна теория. Простичка. Най-хубавите неща са простички. Така ли? Аз съм скромен човек. Не съм много сигурна в това. Как е вторият ми любим писател? Боже, ти ли си? Изкара ми ангелите. Какво правиш тук? Не те очаквах. Андрея хареса тези страници. Дори не е споменала за сценария. Благодари се на Бога. Имаш ли още страници за мен? Не са готови още. Ще взема тези, които са готови. Не, стана късно вече, уморена съм. Ще ти ги дам утре. Какво? Исках да ги занеса лично у Андрея тази вечер. Господи, колко предвидливо от твоя страна. Обаче, слушай сега, да знаеш, че обичам Андрея като своя дъщеря. Добре. Така че гледай да държиш себе си и издутите си панталони далече от нейната пола. Издутите ми панталони? Интересно, защото Андрея сама ме покани. Сигурна съм, но ти се въздържай, докато не изясним цялата тази работа, за да не разбием нейната кариера и останките от моята. Ясно ли е? Да. Направо ме убеди. Добре. Благодаря. Вино? Да. Значи Андрея хареса страниците. Обожава ги. Какво точно каза? Мисля, че думите й бяха: Джейсън, обожавам ги. Радвам се, че ги е харесала. Радвам се, че се радваш, че ги е харесала. Радвам се, че се радваш, че се радвам, че ги е харесала. Видеокасети, а? Подиграваш ли ми се? Не, обожавам 80-те. Всичко за Ева? Гледах го. Нали говорихме за него? Жажда за слава? По-добре затегнете коланите, защото ще ви разтърсим тази вечер. Бети Дейвис. Да, знам. Английският пациент? Силата на любовта да променя? Офицер и джентълмен? Интересна любовна история за двама души от много различни светове. След първоначалния флирт, той я печели и после я губи. После я печели отново с чар и постоянство и един голям романтичен жест. Благодаря. Чари и постоянство, така ли? Искаш ли да го гледаме? Ами... Добре, с удоволствие. Искаш ли пуканки? Да, искам пуканки. Има ли пармезан? Ядеш пуканките с пармезан? Да, знам, че е малко странно. Аз също. Какво? Ям пуканките с пармезан. Ядеш пуканките с пармезан? Не те лъжа. Докажи го. Леле, но може да е за пица. Обаче ние ще го сложим на пуканките. Да не е звъняла майка ми. Да, тя ми каза. Значи ме извикахте, за да пиша началото на сериал за полковник, който разкрива престъпление.
Ехо, аз написах 16 епизода на Куинс и преди повечето от вас тук да са се родили. Има само 7 идеи на този свят, другите са просто техни вариации. Граучо Маркс ли го е казал? Тези младежи не са и чували за него. Това е магическата дума. Кажи им, че печелят. Вечеря за двама в ресторанта във Вали. Сега идвам. Здравей, Кати. Андрея! Здравей! Кой е този сладур с теб? Джейсън Кругър. Той е писател. Да, чувала съм да споменават името му на работните срещи. Свободен ли е? Пише сценарии за нас. Не, имам предвид в другия смисъл. Не знам какво да ти кажа. Добре, както и да е. Снощи гледахме стари филми у нас до сутринта. Добре ли сте? А после се прибра вкъщи и без да е спал, написа няколко впечатляващи страници. Чуди се откъде намира толкова сили. Да, чудно. Много го харесвам. Все едно съм на 12, разбираш ли? Така и трябва. Хайде да се махаме. Кълна се, не съм спал с нея. Не ме проваляй, Джейсън. Няма! Цял живот използваш жените. Кого заблуждаваш сега? Това е абсурдно. Това, което ми причиняваш в момента. Какво мислиш, че е? Какво правиш? С нея е различно, разбираш ли? Приятно ми е да съм с нея. Никога не съм бил толкова близо до голямата четворка. Пак ли голямата четворка? Секс, секс, още секс, много секс. Кариера, здраве, пари и може би любов. Кариера? Да. Джейсън, това е моята кариера. О, не. Това е нашата кариера. Не се опитвай, няма да спечелиш. Аз съм по-хитър от теб, момченце. Аз съм по-млад и имаш нужда от мен. Не и колкото ти от мен. Искаш ли тези страници? Да. Тогава стой далеч от Андрея. Не дай така. Не ме карай да избирам. Цял живот съм чакал да изпитвам такива чувства. Моля те, кого заблуждаваш? Сигурно е тя. Тя ми звъни. Да, или ти си звъниш сам. Трябва сега да избереш. Искаш да се влюбиш в Андрея или да си голям писател? Коя от двете? Не го прави. Решавай. Лелюби, не прави това. Трябва да избереш. Грешен избор, Казанова. Господи. Стефани иска своето. Барбара не знае. Хайде, толкова ли е трудно? Навън, в клиника за алкохолици. Барбара влиза, носи чанта с книги по своя си начин. Благодаря. За нищо. Здрасти. Какво по дяволите е станало? Защо? Мислех, че Стив Брукс ги е харесал. Предишните страници, не тези. Тези няма да му показвам. Ужасни са. Значи не ти харесват? Джейсън, никак не ми харесват. Това значи думата ужасен. Какво име? Всичко. Не мога да повярвам, че са толкова различни от предишните. Да, но по какъв начин? Стил на писане, тон, диалог, героите, граматиката. Добре, разбрах. Изобщо не разбрах защо изведнъж реши да пратиш Барбара в клиника за алкохолици. Явно е било лошо решение. На шефа му трябва хит. Ако му покажа това, ще те отстрани от проекта. А мен ще изгони от работа. Джейсън, ти си талантлив писател, но си доста нов. Просто
Сега си стъпил накриво. Искам да си поемеш дъх. Иди си вкъщи и пиши както знам, че можеш. Добре. Не ме разочаровай. Бърди? Бърди? Здравей. Здравей. Аз направих нещо. Може ли... Аз написах няколко страници и ги дадох на Андрея. Кажи ми, че е било коледна картичка, хайко или нещо такова. Не. Не си и дал истински страници, нали? Да. Истински страници бяха. Ще се зарадваш, като ти кажа, че не бяха добри. Всъщност не се радвам много, но не съм изненадана. Съжалявам. Аз също. Защо не избереш Андрея? Точно това правя. За това съм тук. Не е заради мен. Не е за да бъда писател. Ако не й дадем сценарий, ще загуби работата си. Не можем да позволим това. Какво ще правим? Страниците не са хамбургери, не се правят лесно. Ще ми се да бяха. Когато пиша, трябва да погледна в душата си и да открия истината за нещо, защото тъкмо истината кара хората да плачат или ги кара да се смеят силно, че чак да се просълзят. Понякога трябва много време за това. Значи да дойда след 1 час. Да, и ми донеси хамбургер. Със сирене. Отивам да направя един. Намерих го. Намерих баща и син. Много ти благодаря. Знаех си, че трябва да са ми направили копие. Благодаря. Какво е това? Нека позная кои страници държиш. Ужасни са. Питах асистентката ти за тях. Защо не си ми ги показвала? Ще ги пренапиша и съм сигурна, че ще са много по-добри. Реших да ти покажа направо новите, когато ги донесе. А това? Асистентката ти реши, че трябва да види ръкописа на Кругър. И? Раздаде ги на всички. Андрея, съжалявам. Аз... Да се събера ли нещата? Ако зависиш от мен, не. Този господин ще те изпрати. Андрея, не си го прочела, нали? Не и на време. Благодаря ти за повишението. Макар и за кратко.
Истината е, че ме боли. Наистина много го харесвах, разбираш ли? Повярвах му, че е талантлив и страстен. Не мога да повярвам, че се оставих да ме изиграят така. Сега загубих 3 от голямата четворка. Остана ми само здравето. Знаеш ли, понякога хората правят неща, които другите не могат да разберат. Какво? Просто казвам, Андрея, че понякога хората предприемат крайни мерки. Понякога не разбираме причините за постъпките им, особено в момента, когато са ги направили. Бърди, за какво говориш? Току-що загубих работата си. Само казвам да отстъпиш, да си поемеш дъх и да помислиш за всичко, за всяко малко нещо, за всяка част от пъзела. За всяко нещо. Искаш ли да ми кажеш какво остава? Какво? Господи. Виж снимката, Бърди. Кой е това? Ти и кой? Ти и кой? Бърди? Откъде го познаваш? Това е племенникът ми. Джейсън е мой племенник. Много съжалявам за това. Исках да ти кажа истината. За това дойдох в офиса ти с цветя. Не е това, което си мислиш. Добре, това, което си мислиш, но не е... Изобщо не знам какво мислиш. Ти и племенникът ти нарочно ме изиграхте. Не сме искали да изиграем теб. Искахме да изиграем всички. Всички останали. Компаниите, нали знаеш? Не трябваше да става така. Много съжалявам. Спести си го. Аз ти вярвах. Ти беше моето спасение в този бизнес. Съжалявам. О, Господи. Ходих в офиса ти. Лъкни. Казаха, че си уволнена. По-точно освободена. Слушай, съжалявам. Ти си лъжец. Разбираш ли? Заради теб загубих работата си. Направи ме на глупачка. Знам. Знаеш ли какво? Върви си, Джейсън, или както се казваш. Изобщо не искам да говоря с теб. Чуй ме, мога да обясня. Исках по-рано, но не можех. Не съм искал да стане така. Да, ти си от онези добрите момчета. Така е, поне се опитвам. Писател ли си изобщо? Продавам коли. Продаваш коли? Господи. Бърди. Сестричке. Бърди, Питъре. Бърди? О, Господи. Бърди. Хайде. Сестричке. Бърди. Какво? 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 Какво правиш? Аз ли какво правя? Ти какво правиш? Аз живея тук. Добре ли си? Да, добре съм. Някой влизал ли е тук? Да, аз... Бърди, помислих, че си умряла. Спала ли съм?
Заспала съм на пода. Не си ли го правил? И заради това ли трябваше да ми чупиш прозореца? Не вдигна, когато ти звънях. Защото имах работа. Добре. Искам да поговорим. Искам да пикая. Бърди, сериозно. Сериозна съм. Ще почакам. Давай, хайде, ти си. Говорила ли си скоро с Джейсън? Не. Защо? Какво е станало? Не знам. Там е проблемът. Не съм го виждал с дни. Ходих в апартамента му, нямаше го. Ами той е на 24. Може би прави това, което 24 годишните правят. Сигурно е излязъл да се налудува на спокойствие, както ние правехме на неговите години. Поне аз на неговите години. Виж, Бърди, знам, че той си има собствен живот, но е мое дете и се безпокоя за него. Добре. Ето какво стана. Ма е добре да седнеш. Така че съм сигурна, че е добре. Просто изпитва любовна мъка. Ще му мине. И ние сме го преживявали. Поне аз съм. Как можа да го забъркаш в това? Тък му успя да стъпи на краката си и да си намери стабилна работа. Знам, съжалявам. Това е най-глупавото нещо, което някога съм Повтори правила. го. Това е най-глупавото нещо, което някога съм правила. Това си ти, Бърди. Ще се справиш. Не и този път. Наистина обърках всичко този път. Шегува се. Пролетната вакансия 9-ти клас. Взе кредитната карта на татко, отлетя до Мексико и гледа Ролинг Стоунс. Да, но тогава се носеха слухове, че се разделят. Нямах избор. 3-ти клас, коледната пиеса изпя Тиха нощ на пилешки език. Да. Нещо против ли имаш? В деня, когато завършихме училище, мама и татко вече бяха платили за бизнес колеж, а ти обяви, че ще ставаш писател. Ти да не си добрата ни съвест. Знам, че провалям всичко в живота си. Няма нужда да ми го натякваш. Слушай, не ми пука изобщо какво казват хората. Разбираш ли, ти просто знаеше какво искаше и се бореше за него. Какво ти пука, какво мислят хората? Да, те ще кажат, че си прекалено стара, за да пишеш. Ти пък им кажи, колко ли стари щяхте да сте, ако осъзнавахте колко стари сте наистина. Хубава мисъл на кого е? Сачъл Пейдж. Мисълта ми е, че тази Бърди, която познавам, би ги пратила под дяволите. Веднага. Да. Знам, че понякога си мислиш, че не съм на твоя страна. Всъщност, Бърди, истината е, че да имам сестра като теб, ме кара да мисля, че съм свързан с нещо много специално. Ти винаги успяваш, Бърди. Винаги си успявала. За мен ли говореше? Вече не мога да пиша. Можеш. Това си ти. Помниш ли девиза си? Пиши за това, което познаваш. Какво познаваш? Пиши за това, което познаваш. Това, което познаваш. Какво познавам? Примерно, книга за кучета мога да напиша. Добре. Готови? Хайде. I know a few hundred places we used to go together, you and me. I know a song or two we used to sing. Махай се. Не мога. Разбира се, че можеш. Maybe I was wrong. Maybe you can't trust me anymore. I don't know if you want me. This is what I know. We used to sing all night. Донесох ти китайска храна за вечеря. Чар и постоянство. This is what I know. We used to sing all night, over again. This is what I know.
Здравей, Бърди. Какво правиш тук? Дойдох да те видя. Малко бързам. Да поговорим в колата? Разбира се, ако не си ми изпуснала гумите. Още не. Но може да се наложи. Искам да отидеш в колата и да прочетеш сценария. Да, разбира се. Има ли номерът ти на него? Не разбираш. Искам да седнеш в колата си и да го прочетеш сега. Бърди, късно е вече, уморен съм. Ето ти кафе. Виж, тъщата ми ще е на гости за вечеря. Жена ми ще ме убие, ако закъснея. Не, Стив, жена ти ще те убие, ако фалираш. Трябва ти хит за това студио. Ето го, твоят хит, приятелю. За какво става дума? За това, което познавам, историята на Бърди Лангдън. За писателка, която не може да си намери работа, понеже е прекалено стара. И за това няма привлекателния си племенник да я представя. Той продава, тя пише, като Сюзан Сарандън и Джейк Джиленхол. Защо? Защо това студио? Защото Андрея е продуцент, а и обещах да го покажа първо на теб. Андрея Дейвис не работи вече тук. Направи гаф. Не. Аз бях. Беше моя идея да изпратя племенника си тук и да предложи сценария, но знаеш ли какво? Това ще е добра реклама за този филм. Много си самоуверена. Аз съм Бърди Лангдън. Такава съм. Такава си, Бърди, сигурен съм. Но знаеш ли, жена ми ще поиска развод. Пак с тази жена. Тя обича долари. Кафето? Добре, виж, може ли да го прочета в офиса, а не в колата? Разбира се. Ще те чакам тук. Да. Стига си ми звънял. Здрасти, Андрея. Нямаме, така че оставете съобщение, ще ви звънна. Здрасти, Андрея, Стиване. Четох сценария на Бърди Лангдън, новият. Страхотен е и искам да го заснемем. Каза, че ти си продуцентът, така че обади ми се, ако си готова за сделка. Да забравим миналото и да гледаме напред. До скоро. Искаш ли пуканки с пармезан? Шегуваш ли се? Разбира се, че искам пуканки с пармезан. Добре, Добре. ще донеса. Fire keep burning. I was going down, down strong. Wheels keep turning. Take me back to where I once belonged. Da da da, da da da, da da da. Дано носиш бисквити. Нямам бисквити. Нося ти въстъчено масло. Чисто ли? Сядки е. Знам къде държат бисквитите. Вече проверих там. Едва ли си проверил зад кутията с кружки? Не съм. Тост. Да. За голямата четворка. Голямата четворка ли? Какво е това? Радвам се, че попита. Това ли е? Не, това е началото. Знам ли Вземи една бисквита. добро начало? Знам, обаче Страхотно, харесва ми. просто яш.
Гледахте филма «Сценарият». Ролите озвучиха актьорите Даринка Митова, Светлана Смолева, Стефан Стефанов, Георги Стоянов, Станислав Пищалов. Преводач Иван Вилянов. Тон режисьор Емил Енев. Режисьор на дублажа Тамара Войс. Обработка Студио GTV. Get yourself